Първата казала вече, че нося бюстие. А и след какво те бърка човек, какво носи? Изобщо не знам какво писат на хората по асковете. Дори съм виждала и в други аскове, не само в моя. Просто да запишете с какво си стенци, с какво си там, за какво носи си, да напишете на хората такива малумни работи. Ами се извиняваш много, но не знам дали теб те бърка аз какво съм и другите хора с какво са. Ами живея в свободна държава, разбира се, и всеки се износи каквото си прецени. Теб, който и да си, каквото си да си, дома си извънземно, не си пука какво носи. Ако си момче и ако толкова се интересуваш, всеки какво носи, ами ще стане с интереса. Ако си момиче, ами жалко. Нямаш ли си за да гледаш своите или нямаш ли стен за да гледаш своя и да не ти пука другите какъв имат или какво носят. Че ако искаш не си какво искаш, обаче не те интересува от другите. Такъв вече си дам аз. И не знам кой си, коя си, но ако си един и същи този, който пише на всички аскове и то не ти кажа да се личи, ами жалко човек. Това моля.